Здравейте, играчи! Добре дошли в PalmsBet Studio. Време е за реваншите на супер сблъсъците от четвъртфиналната фаза в Шампионска лига и Лига Европа, за които отново сме ви подготвили прогнози за точен резултат. Да започваме. Барселона срещу ПСЖ 1-2. Борусия Дортмунд срещу Атлетико Мадрид 2-1. Байерн Мюнхен срещу Арсенал 2-4. Манчестър Сити срещу Реал Мадрид 2-2. Рома срещу Милан 1-2. Аталанта срещу Ливърпул 2-2. Уест Хем срещу Байер Леверкузен 2-2. И последният двубой Марсилия срещу Бенфика 2-1. Това бяха нашите прогнози. Палмата продължава да търси своята легенда. Най-високият коефициент за деня грабва 500 лева. Всеки ден, седмица и месец огромни награди те очакват на нашия сайт palmsbet.com.